Добър вечер! Добър вечер на всички, които сега се включвате. Това е Limitless Life. Аз съм Живко Кръстев. Много се радвам, че имам тази възможност да ви кажа здравейте в епизод 50 на предаването, в което всяка седмица ви запознавам с хора, които ме вдъхновяват, хора, от които съм научил много и споделям с вас, за да научите и вие много полезни неща за себе си, за бизнеса, за взаимоотношенията, за всичко, което можем да наречем личностно развитие. Здравейте на всички, които гледате, следите всяка седмица, четвъртък, 19 часа. Това е времето и мястото, в което се срещаме и се развиваме. Днес съм ви подготвил много специален епизод с много специален гост. Човек, който можем да наречем с право. Един програмист. Човек, който програмира, само че не е цифри, не е нещо, което е в онлайн пространството, а нещо, което всички имаме. Това е един програмист на мозъци. Това е човек, който от години се занимава с нервно-лингвистично програмиране. Направил е над 40 курса в тази връзка. Изпробвал е много върху себе си в самото начало и това, което има да ни сподели тази вечер, определено, може би ще препрограмира нечи мозък, може да се случи, ако сте с отворено съзнание, да получавате и да абсорбирате информация. Най-важното всъщност е да имате желание да се учите. Ще ви срещна с човек, който определено така, в времето, в което е експериментирал, всъщност е успял да развие един много успешен бизнес в сферата на дигиталния маркетинг и това е неговото занимание в момента, това е нещо, което го мотивира и го зарежда с енергия. Днес ще поговорим за много неща, няма да губя повече време, директно искам да преминем към разговора с Иво Димитров, който е мой специален гост. Здравей, Иво, чуваме ли се? Чуваме се, виждаме се. Здравей, Живко, благодаря ти за поканата. Надявам се да съм полезен. Чудесно, излъчваме. Много се радвам, че при моята покана и че ето точно сега имаме възможност да направим този лайв на живо от София и от Варна. И заедно с всички, които ни гледат в момента, искам да напомня да задавате вашите въпроси сега. В момента излъчваме на живо, така че възползвайте се. Ще отговорим на всички въпроси. И така, не се чудете. Ако имате въпрос, пишете, задавайте и ще отговорим на всички въпроси. Иво, какво е настроението днес? Говорихме си преди малко, че всъщност във Варна е слънчево. Да. Тук в София вали. Супер е времето. Готино. Еми, сори, че вали, ама... Понякога са пусти. Въпросът е как да хакнем тази кутия, която много често ни саботира. Днес ще си поговорим точно за NLP, най-вече и за други неща, разбира се, но интересно ми е ти как стигна до това да се занимаваш, да го превърнеш в, как да го нарека, в нещо, част от тебе. В професия. Професия, да, може и така да го наречем. Ами, как тръгнах? Те много моите така по-дългогодишни последователи знаят, че аз не съм завършил психология, не съм завършил и маркетинг. Аз също съм завършил готвач в Тоха в Банкя. И години наред обикалях заведения, идеята ми беше да натрупам ноу-хау и един ден да си имам ресторан. Сбъднах си тази мечта, имах ресторан там под найем, взехме на морето с един мой бизнес партньор, Злати, ако гледа, здрасти, Злати. И след като затворихме ресторанта, някак си, как ти кажа, сбъднах си мечтата и исках нещо друго. Повече не ми се занимаваше с готвене, с ресторанти и така нататък, с тази индустрия. И скочих в продажбите, в директните продажби. Е така от нищото. Буквално с един приятел, даже тази история съм разказвал и на други хора, и в други вебинари, семинари и така нататък. Един приятел, айде да ходим да пием кафе. Аз, добре, излизаме, само каза, първо ще мина да направя едно интервю за работа. И аз, добре, това беше точно, затворихме ресторанта и се прибирах в София.
и не правя нищо. Нямам работа, търси работа. И минаваме през някакъв офис в центъра на София и той влиза, прави си интервюто, излиза от офиса и казва, айде, тръгваме, нали? И аз, айде. И излиза някакъв менеджер от друг офис. И ни пита, вие момчета, за какво сте? И аз му казвам, той е за интервю, аз съм придружител. И той ме пита мен, нали, ти работа не си ли търсиш? И аз такъв, търся си, ама аз съм малко по-специфичен, не знам дали ще ми покрият изискванията. И той влезе на прашено интервю, може пък да тук да е това, което търсиш. И аз хубаво, нали, нищо не губя. Влизам в офиса да направя интервюто и стои някаква мацка там. А пък преди това аз на всичките ми приятели им казах, нали, не искам повече да се занимавам с готварство, искам работа, която аз определям колко пари ще изкарвам, кога ще работя, как ще работя, с какви хора ще се срещам и така нататък. Тоест, и те ме базикаха такива, нали, казват, ти искаш да правиш каквото си искаш и да изкарваш пари. И аз съм и да, това е оптималното нещо. И като влязох в офиса и обяснявам на мацката, и така и така, искам свобода, искам аз от мен да зависи колко пари изкарвам, ако някой приятел ми звънне и каже, ай да ходим да пием кафе, примерно, и аз кажа, ми хубаво, отиваме, нали? Без значение, че съм на работа. Мисля, пълна свобода. И тя така, аз си обяснявам всичките неща, това е малко по-дълго и широко, аз си ги обяснявам всичките неща и тя така стои и гледа. Казвам, ти знаеш ли какво правим тук? И аз казвам, нямам никаква идея. И тя казва, ми ние правим точно това. Имаме точно това, което искаш. И аз казах, добре, почвам. Аз още не знам каква е работата. Нямах никаква идея. Дали става въпрос за продажби, ще седиш на компютър. Нямах абсолютно никаква идея каква е работата. Да. Просто казах, почваме. И от понеделник на работа. И тогава, като отидох в понеделник, реално за тренировачен ден, и тогава разбрах, че става въпрос за продажби, за директни продажби. Излизаш на улицата, спираш хора по улицата и продаваш едни карти с намаление за хотели, опера, балет, театър и такива неща. И цял ден изкарахме с менеджера, който ни показваше как реално се правят нещата. Ние стоим отстрани и гледаме. И той не продаде цял ден нито една карта. Той ме обвиняваше мене, че аз съм му на кърк. Съм паве и така нататък. И се прибираме в София. Накрая бях останал аз от 15 човека, които ходахме като гъски след него. Накрая останах само аз. Прибираме се в София, пихме някакви бири. И ми казва, ми беше ми приятно. Нали, надявам се да намериш твоето нещо. И аз такъв, нали, ти гониш ли ме? Не искаш да работя това ли? И ми вика, аз не направих нито една продажба цял ден. Не мисля, че ти ще искаш да го работиш, като знам, викам, че си имал и ресторант и че си се развил успешно в ресторантьорството и така нататък. Не предполагам, че ще искаш да го работиш. Ясно казвам, това е най-яката работа на света. Аз просто видях потенциала. В смисъл, не ме интересуваше, че той точно този ден не е направил нито една продажба. Просто видях потенциала. Не знам, нещо ме жегна. Да, кажи, а ти направи ли? Или ти всъщност не беше започнал? Не, аз само гледах. Аз не знах изобщо за какво става въпрос. Нито знам офертата каква е, нито нищо. Влизахме в банки, спирахме хора по улиците, в някакви офис сгради влизахме. Досадници, бе. И всички такива се отказаха. Казаха, това не е за мене, не е за мене. И всички тръгнаха, само аз останах. И така започнах да се занимавам с продажби. За няколко месеца станах много добър, без да знам даже как станах много добър. Просто по стечение на обстоятелства. Явно отвътре ми дойде. И сега на въпросите, нали, как започнах с NLP да се занимавам. За няколко месеца станах един от топ търговците в офиса. Нали, не от най-добрия. Сега имаше по-добри от мен, естествено. Но един от топа станах. Много надежди хвърляха върху мене. И в един момент, както продавах така солидно количество карти, изкарвах си между 100 и 200 лева на ден без никакви проблеми. Нали, чисто за мене, без добро оборота, който с тях. А пък ние взимахме по между 4 и 6 лева на карта или нещо такова. Не помня точно какво беше. И изведнъж продажбите ми паднаха. Изкарвам по 5 лева на ден. Някои дни не съм изкарвал никакви пари. 10 лева на ден, 12 лева на ден. Някакви е такива смешни, дето сами не мога да ми покрият. Тогава пушех цигари. Не можеха ми покрият даже цигарите, които си купувах. И нещо ставаше, не знаех какво става.
почнах да чета книги. Аз и преди това четях някакви книги, но почнах да чета специално книги за продажбите. Намерих метод Силва за продажбите. Говорих си с този менеджера ми. Нали? Излизаше пак с мене един вид като опреснителен тренировачен ден да ме следи, да види какво правя, какво не правя. Вика, всичко си правиш както трябва. Вика, просто хората не искат да си купуват от теб. И беше много странно такова, защото наистина аз си казвам оферта перфектно. Абе, всичко както съм свикнал да го правя. Обаче просто резултати няма. Все едно нещо вътре в мене отблъскваше хората. Слушат, казват, да, това е много готино и не си купуват просто. Беше много странно. И... Разбрали какво е всъщност това? Което... Точно, че не си спомням точно момента, но с един мой бизнес партньор, който до ден днешен сме и бизнес партньори, и много добри приятели, се запознахме покрай картите. Аз тръгнах да му предлагам. Той такъв, не, подминаме, тръгна на някъде и в един момент се връща и ми дава една визитка. Вика, звъни ми някой път. И аз такъв, изобщо не знам за какво става въпрос. И аз викам, за какво ти звъните? Искаш ли изкараш пари? И аз, да. Звъни ми някой път. Викам, добре, хубаво. И той ме вкара там в други компании, там свързани с продажби, директни продажби и така нататък. И той, седнахме там, разказах му, заговорихме се за моята работа, казах му какъв ми е проблема. И той ми каза, бе, чувал ли си за NLP? И аз викам, не съм чувал никога за NLP. Виж, провери го в интернет и ще виж за какво става въпрос. И аз почнах да ровя човек, като разбрах за какво става въпрос. Да си препрограмираш съзнанието, да се справя с страхове, фобии. Знаех, че нещо в мене има, нещо в мене е проблема. И започнах да се ровя надълбоко в NLP и да използвам някакви неща, да като техники, с които да направя някаква промяна. И започнах да виждам промяна в работата ми, в резултатите конкретно, и си казах, това е нещото. Това искам да го изуча и да стана топ търговец и така нататък. И намерих Алекс Попов в интернет и казах, аз ще изкарам направо цял курс за NLP практик, все едно ще ставам терапевт. Викам, ще го изкарам целият курс, е така всичко, което мога да си взема от него и ще го използвам в продажбите да стана много добър. И така всъщност разбрах за NLP, започнах курса и по време на курса всъщност аз оправих си нещата с продажбите, разбрах какъв ми е бил проблема. Просто в един момент съм имал ниска самооценка, съмнявал съм се в себе си и тези неща се проектират се. Нали? Сега като погледна назад, нали, всичко ми е супер логично, защо така се е случило. Но човек като няма увереност, като се съмнява в себе си, като, нали, като всичко върви добре и в един момент като попаднеш в някаква дупка и съзнанието ти започва да те вкарва в някаква спирала, т.е. все по-зле и по-зле ще става. И ти почваш един вид да се самосаботираш. Никой отвън нищо не ти прави, ти сам си го правиш. Реално. Но като не можеш да се видиш отстрани, а ти си във филма, е много трудно. Затова, нали... Има професии като коучове, като консултанти, като терапевти. Те са хората, които реално ви се едно слагат едно огледало срещу вас и казват, ето виж за какво става въпрос. И ти това, ето значи какво се случва. Веднъж като го проумееш, тогава реално започва промяната. И след това вече с разни техники, още малко работа и влизане на дълбоко или просто изместване на фокуса, започва да се подобряват нещата като цяло. И общо взето, това е моята история за запознаването ми с NLP. Може би ни гледат доста хора, които са далеч от продажбите, не са се занимавали с това. Аз лично съм се занимавал с продажби, дори с директни продажби. Така че, в общи линии те разбирам, за тях може би е нещо много по-малко, което да се промени, нещо, което им пречи в личния живот. Най-често се случва това. Но въобще, този опит, който имаш ти, ще кажа на английски експириенс, този опит, който си придобил ти на улицата, буквално да спираш непознати хора, това е един от най-големите страхове, според мене. Това е безценен. Много голям страх е какво ще кажат другите. Това, за тебе, имаш ли някаква класификация на страховете, човешките страхове?
Ами, класификация, сега точно да, така от ума ми да го извадя, трудно, защото първия онлайн курс, който създадох реално, в него ги класифицирам страховете с физически, емоционални, ментални и така нататък. Те, даже не мога да се сета точно колко бяха, но съм го обяснил подробно. Просто към тия материали, сигурно от 6 години не съм се връщал към тях. Аз съм си направил каквото съм си направил за себе си от тази програма, хората си правят и така нататък. Да. Към края на шоуто ще ти кажа повече за този курс, че ще го ребрандирам, да, и така нататък. Но това е по-скоро спада към менталните страхове. Нали? Има и емоционални страхове, нещо да не ми се случи, някой да не ме нарани, но това, примерно, кой какво ще каже, е по-скоро ментален страх. Нали? Това са филми в главата ти на сценарии, които ти мислиш, че може да се случат и ги правиш толкова реални в главата си, че те буквално добиват силата на реалното нещо и те спират. Нали? Това са страховете. Едно неосъществило се бедствие. Реално е страха. Той не е нещо реално, не е нещо, което се е случило. Дори да се е случвало преди нещо подобно, никога не е гаранция, че ще се случи абсолютно пак същото. Нали? Ако действаш по същия начин, има такава вероятност, но има твърде много неща, които са като вариации, нали? Variable, които няма как винаги едно и също нещо да се случва. Просто в ума ни като го въртим едно и също и оттам ни идват паника, атаки и така нататък. Като един голям турбалан, ако мога да използвам такова сравнение, който, нали, като малки, плащат ни с... Колко от вас, между другото, ставете в коментарите, са ви плащали с турбалан? Баба Яга. Баба Яга, да. Те не съществуват, обаче... Нали, този страх, който изпитваш като дете, впоследствие порастваме. Аз затова толкова харесвам NLP, защото първо на мен много ми е помогнало, правил съм и други предавания за това, но израствайки, когато вече сме зрели, малко внимание е необходимо да се обърнем на неща, които понякога другите хора ги забелязват, ние самите не ги забелязваме, не ги отчитаме някакси. Точно. Но има такова нещо като тези ограничаващи вярвания и понеже кръстихме предаването, съзнанието ни е неограничено, мисля, ще да видим какво ни ограничава. От твоята практика, от това, което си видял ти, според тебе, какво най-вече ни ограничава? Какво ни ограничава? Къде се слагаме лимитите? То е, какво ти кажа, за много различни ситуации са различни неща. Но какво ни ограничава? Нали, пак ти казвам, себе си. В смисъл, ние сами се ограничаваме. Някои хора ги ограничава безграничието. Това, че ти реално може да направиш каквото искаш. И ги е страх от тая свобода. Защото, примерно, са свикнали цял живот да следват инструкции и да следват правила. И някой да им казва какво да правят за всяко нещо от живота им. И в един момент те се сблъскват със свобода сами да решават. И това ги е... Хваща ги страх, защото може да сбъркам, не знам, нямам опит. Така че много неща могат да ни ограничават. Но ако трябва да го, нали, обобщя, това е самите себе си. Самите ние, сами се ограничаваме. Никой... Страх от успеха, има ли не такова може нещо? О, да. Да. Точно това е, че... Страха от свободата ли? Какво мога да постигна? Страха от успеха по-скоро идва от грешните асоциации с успеха. Аз също съм ги имал. Нали, за да си много, нали, когато съм бил малък в Махалата, нали, в Горна Баня, където съм отраснал, нали, гледаме там чичковци и батковци, които имат по-скъп живот. Нали, има с хубави коли, карат, дават им повече пари на ден. И така нататък. И гледаме, примерно, бандитите и как примерно всеки, който има пари, когато аз съм бил или то може дори да не е било реално, но да ми е насадено в ума, че всеки, който е имал пари, е някакъв върти някакви... Непочтени сделки. В смисъл, прави нещо лошо, продава наркотици или се занимава с някакви глупости или пере пари или
лъже хората, някакви измами и така нататък. И то това като ти се закотви в главата и ти като искаш да направиш нещо, нещо готино, нещо стойностно, обаче като тръгнеш да успяваш или да виждаш потенциала на това нещо, дори да знаеш вътре в себе си, че ти го правиш честно, ти почваш да се чувстваш като измамник, защото видиш ли, всеки, който има пари, е измамник. И, тоест, пари за да изкарваш трябва да си измамник и следователно ти дори да правиш нещо готино, ти си измамник, защото изкарваш пари. Което е пълна глупост, нали? Така като го изговорим, нали? И много хора могат да си кажат, нали? Това наистина е пълна, пълна лудост. Но това е страх, който се превръща в реалност. И е реалност за много хора. Било е реалност и за мен. И аз съм се чувствал като измамник. Особено като започнах с NLP да се занимавам. Тогава този страх в един момент почна да се възвръща, защото аз тогава, нали, когато изкарах курса и си казах, аз ставам терапевт, искам да помагам на хора, които са били в същата дупка като мене, т.е. всичко е вървяло супер и изведнъж нещо става и няма резултати. Исках да помагам на такива хора. Нали, с това тръгнах и започнах да си правя, да пиша статии, да се позиционирам в интернет пространство и така нататък. Обаче тогава бях на колко? На 23. Нали, някакъв малък. И кой е то? Тук ще ни учи, нали, как да живеем и така нататък. Но аз просто имах методите и начините, с които да се преодоляват конкретни неща. Аз имам машинката, която работи и мога с нея да направя резултата, който искаш. Нали? Няма значение, че съм на еди колко си години и така нататък. Аз мога да ти помогна. И обаче, като започнаха много добре да потръгват нещата и усетих как от миналото ми просто се връща той страх. Абе, аз тук, в смисъл, лъжа ли хората и гледам примерно и коментари някъде пишат, с тия глупости, с тия сте лъгали хората и така нататък. В интернет ги има всичките тия неща, какво се опитвате да изкарате пари за неща, които ги има и безплатно и така нататък. И всички тия неща почнаха да ме атакуват по някакви начин и аз почнах да се чувствам като измамник. Абе, викам, аз наистина ли съм измамник, в смисъл това, което го правя, не е ли добро и стойностно. Въпреки, че имам и добри отзиви, хората се радват, полезно им е и така нататък. И просто ме застигна и мене този страх, но тия неща се преодоляват, нали? Като започнеш, нали, това, дето тия въпроса, нали, за ограничаващите убеждения, нали, да, как се преодоляват реално, доказателства. Е, това е един от начините. С доказателства. Просто търсиш си доказателства. Ако не можеш да намериш, създаваш си. Или си измисляш. И опитваш. В един момент дори да си измислиш някакво доказателство, да си го вземеш буквално от въздуха и да кажеш, това е така, защото така казвам и в това искам да вярвам. Дори да започнеш в един момент, живота ще го тества това нещо и ще разбереш това наистина дали е реално и истина и дали има резон в цялото нещо, което го вярваш. Но с доказателства. И аз започнах да, нали, да гледам повече хората, които са доволни. Почнах да търся, нали, информация относно това нещо, да се допитам с други хора, които ги правят тия неща и ми казвам, добре бе, ние измамници ли сме? И в един момент, нали, просто прещраква нещо в главата и всеки си намира истината. И в случая за мен истината тогава беше, ами то хубаво, да, има ги, даже почнах да ги пиша в статиите ми тия неща. Викам, тия работи, които аз ги казвам, те не са тайна, нали, както филма Тайната. Тия неща не са тайна, те са навсякъде в пространството може да ги намерите. Дали ще платите за тях или не, това е изцяло ваш избор. Дали ще прекараш 5 месеца в търсене на отговор на един въпрос, който имаш и те тормози, без да плащаш пари, просто да се ровиш в интернет, или ще дадеш 100 лева на един консултант за един час да ти помогне евентуално, или 2 часа максимум да намериш отговор на този въпрос. Но това е просто дали искаш прекия път или бавния път. За един се плаща, за другия не се плаща. Безплатните ми неща, аз съм просто още един такъв месенджер. Нали? Да, аз съм посланник реално на цялата тая информация, хората да достигнат до нея. Някои хора изобщо не знаят за тия неща. Както аз не съм знаел, аз съм се запознал с тия неща. Първата ми книга, която прочетох, беше на Джо Витале, Ключът. И той ми беше, тая книга ми беше дадена от
шефовете ми в едно заведение, където бях готвач, като бях по-малък. И аз такъв чета книгата и към what? Нали, кое беше най-важното, е... което научи от нея? Ами, с прочитането на тая книга, ако трябва да съм честен, нищо не помня от тая книга. Аз я прочетох буквално веднъж в живота ми тогава и просто си спомням един много ясен момент, в който докато четях книгата, даже не помня на коя страница или какво точно съм прочел, нямам никакъв спомен. Просто си спомням усещането как на мен съзнанието ми се отвори. Защото нали, това е между неосъзнатостта и осъзнатостта. Когато не си осъзнат, ти реално не осъзнаваш мислите си, не осъзнаваш възможностите в света и така нататък, че ти си собствения си господар. Смяташ, че живота се случва на тебе. Каквото е станало, на тебе ти се случва, защото така си заслужил и така нататък. Някой от някъде си, някаква висша сила те наказва, примерно. Но реално всичко си е последствие от твоите решения. Нали? И онзи момент тогава просто беше като mind-blowing. Нали? Буквално седа, прочетох там, каквото прочетох и усетих как ми се отваря главата и седна от целия свят влиза в нея. Буквално се чувствах, почувствах се limitless. Точно както и от филма с Entity хапчето. Е така се почувствах. Limitless. Буквално безгранично. Викам то, всичко възможно е. Поставаш си някаква цел и тръгваш да си я гониш и я постигаш. Няма значение къде си отраснал, защото това ми бяха убежденията преди. Какво ти е семейството, ти къв си, как се казваш, как изглеждаш и така нататък, колко пари изкарваш. Нищо от това няма значение. Просто решаваш, че ще правиш нещо и че искаш определен живот и почваш да го създаваш, да го манифестираш. Да работиш за това нещо. И това ми беше осъзнаването. И аз тогава, само като се открехнах, и тогава човек, просто аз преди това нямах цели в живота. Правил съм някакви неща, случвали се някакви работи на подсъзнателно ниво, без да осъзнавам, с някакви такива примитивни желания нещо да получа, нали? Такива повърхностни желания. Но тогава почнах по-дълбоко да се замислям кой съм, що съм, въпреки че и тогава, имах някакво усещане, не може това да е живота. Трябва да има нещо повече. Има нещо, има някаква сила, има... Нали, стоял съм като малък и така и се гледам в огледалото и си казвам, добре бе, примерно, що ми се случват тия работи? Примерно нещо кофти е станало, нещо с несподелена любов или каквото и да, що ми се случват на мен тия работи? Що не мога съм като той и оня? Имитирал съм подражание на хора, за да постигна същото, което и те са постигнали, чисто подсъзнателно. Да съм в определени компании с хора, за да се случат някакви неща, които на тях им се случат някакви такива работи. И съм се гледал в огледалото и си казвам, трябва да има нещо по-дълбоко, нещо има, нещо изпускам. Нали? Винаги съм се чувствал все едно някакво парче от пъзела ми липса. И тогава просто, като прочетох тази книга и ми... парчето дойде и ми се отвори цяла вселена с още 100 000 пъзела и така нататък, които да те първа да наредя. Което беше много така приподдигащо и готино. Ти спомена филма Тайната, който предполагам, че така, доста хора са гледали. Наистина много хора са го гледали този филм. Mm-hmm. Въпросът е как правилно според теб може да се практикува силата на привличането? Ти лично за себе си, какъв е твой подход? Аз имам и курсове за това нещо. Не е, пак казвам, нали, не е някаква тайна, не е нещо мега страшно. Не е всъщност тая тайна. Да бъдем честни, тайната и това заглавие привлича сега. Чисто маркетинг. Да. Но добре, че направиха този филм, защото наистина това е. От 1900-та година, нали, там има разни книги и такива семинари се водят за лично развитие, но просто не са били, как да кажа, явно толкова разпространени. Това си естествен начин нещата да се разпространят. Просто филма Тайната е бил още един инструмент. Катализатор. Да се случи, да, абсолютно. Да, и катализатор за много хора. Аз очите си съм виждал колко се променят хората, когато го гледат този филм.
Да, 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 да. Но, обаче нали, после нещо спада. Хората, които разберат за какво става въпрос. Mm-hmm. Защото има нали, много хора, които си казват, бе, тайната, нали, това са глупости и така нататък. Те са глупости, защото хващаш само мисли си, еди, какво си и то ще стане. Но в тайната, в самия филм, то си се казва, че трябва да се действа. Нали, трябва да, но просто е много малка част от филма и хората не го запомнят това нещо. И си мислят, че целият филм става въпрос само за позитивно мислене, което всъщност не е така. Даже статия написах преди години тайната, която не ви казват в тайната. Mm-hmm. И всъщност в статията казвам, те ви казват във филма тайната, нали, че трябва и да се действа, но просто никой не обръща внимание на това нещо. Но това, което ме попита, нали, за начина по който да манифестираме всичко е в чувствата. Начина по който се чувстваш. То не е само да си го мислиш. То е идеята на това да си го помислиш е за да генерира определено чувство в тебе. Това е, това му е цялата роля. И като си представяш нещо, идеята е да си представиш нещо, което ще донесе чувството, което искаш да изпитваш реално. И това чувство, което искаш да изпитваш, то вече то ти променя алхимията или не знам как го нарека, в смисъл биология, всичко ти променя. Клетките, начина по който мислиш и действаш и просто пред една ситуация си, ако не си визуализирал, ако не си си представил тия неща, ако не си извадил правилното чувство, ти ще действаш по един начин и това ще отведе по един път. Ако си го правил, ти ще действаш по друг начин и ще те отведе по друг път, който ти е към целта. То това е реално тайната, голямата тайна. Нали, повечето хора действат през живота, и аз също съм бил така, нали, действаме на, като пинбал. Нали, тия машинките пинбол, където само блъскаш, то където се удари, там отива. Нали. Е така сме и ние. Нали, тук ни удари нещо, блъскваме се, отиваме там, пробваме нещо, там ни заболи, отиваме на нещо друго. И, като шамандурите. Да, и си търсим къде ни е хубаво, нали, къде ни е приятното чувство или къде е по-малкото зло. Mm-hmm. Реално, но това е нали, един това е начин. Първо да... Другия начин е, казваш, искам това и тръгвам. И просто знаеш. Ти като тръгнеш, да, ще има предизвикателства, ще има страхове. Щом го нямаш, аз това преди години го бях написал някъде, не помня, в някакъв вебинар ли го казах. Ако нямаш нещо, което искаш, значи още не си човека, който трябва да бъдеш, за да го имаш. Просто това е, щом го нямаш, значи не си се превърнал в човека, който трябва да бъдеш. Следователно, за да се превърнеш в човека, който трябва да бъдеш, ти трябва да научиш някакви уроци. Ти трябва да се научиш на някакви нови навици. Трябва да се откажеш от някакви неща или хора. Трябва да започнеш да правиш нови неща или да срещаш с определени хора. И просто трябва да се моделираш по такъв начин, че да не знам сега дали правилната дума е да заслужиш, но да си изравниш с това, което искаш. Ако това, което искаш е тука, а ти си тука, има един път, който трябва да извървиш, за да станете еднакви. Нали? Оттам идва и идеята за вибрацията, да вибрираш на нещо, което искаш. И ти като започнеш да вибрираш, т.е. като имаш чувствата се едно, че това нещо го притежаваш, че го имаш, че е в живота ти, че е реалност, ти започваш да моделираш себе си, да мислиш по друг начин, да действаш по друг начин и вече с действията, примерно искаш по-добро тяло и трябва да ходиш на фитнес или нещо друго, там зумба, мума, каквото и да е. Но една седмица опитваш се, отивам. Обаче ти като си го визуализираш, в един момент просто няма да имаш шанс. Той, тялото ти, просто ментално, ти като развиваш филма, че отиваш, че си там, че тренираш и че имаш тялото, в един момент то ще стане нормално за тялото и в един момент просто то няма да има избор, освен да се вдигне и да отиде. Ти просто няма да му оставиш избор. Така е. Иво, ти имал ли си случай, в който настроил си се на чистотата, всичко така усещаш го буквално, че ще се случи това, което искаш да се случи и след време това да се е случило. Или пък обратното, пък други случаи да не се е получило.
Работи ли винаги? Имам предвид като инструмент или като някаква машина ли е това? Еми не е точно като машина, защото ние не сме като машини. В смисъл то е, аз така го виждам. То е процес, който си съществува, или то е машина, която съществува в пространството, в света, в Вселената. То си работи. Правиш нещо, не правиш нещо с него, то си работи винаги по начин, по който си работи. Както е действие, реакция и така нататък. То винаги си работи. Въпросът е ти как ще го използваш. Ако ти не работиш правилно с него, няма да стане. Ако само си мислиш нещата без да ги почувстваш, защото чувствата са това, което променят нашата нагласа. И оттам взимаме други решения и действаме по различен начин. Дали ще отлагаме или не. Ето сега, примерно последните две седмици някъде, нали съм почти не медитирам, някакво ми едно такова, нищо не ми се прави. Нали, това са нормални неща, всеки ги има тия работи. Аз знам как да изляза от тази дупка, но имам такива моменти, в които си казвам, това не ми се прави, не ми се излиза от тази дупка. Не искам да медитирам, не искам да ходя на фитнес, нищо не ми се прави. И е така, нищо не прави. Но има, нали, един тънък момент. Да, въпросът е колко дълго време, нали? Все пак. Точно. Така е да можеш да излизаш от тия състояния и да знаеш как да го правиш. Не да, защото много хора могат да прекарат години в тия състояния и да деградират и всичко около тях да западне. Така е да знаеш. И аз като го знам, нали, има и друг капан. Аз знам как да го направя, обаче не го правя, защото знам и един вид си казвам, аз мога всеки момент да го направя. Просто няма да е сега. И това може да се проточи в една седмица. Но има един трик, който аз преди години научих, който за да излезеш от тая спирала, защото то е да, самодеструктивно такова, нали, самосаботиращо. Да си окей с цялото нещо и да не ти пука. Защото лошото е, ако искаш да тръгнеш да ходиш на фитнес, обаче не го правиш и си представяш, че имаш тялото и че ходиш на фитнес и така нататък, но като виждаш, че ти не го правиш нещото, а отлагаш, е да почнеш да се обвиняваш. Почнеш ли да се обвиняваш, ти буквално всичко, което визуализираш и искаш да манифестираш, отива в кофата, защото ти си променяш начина, по който се чувстваш относно себе си. Ти не се чувстваш като готиното тяло и заредение и така нататък, ти се чувстваш кофти относно себе си. И попадаш в тази спирала надолу. И изхода е просто да си окей. И да си кажеш, майната му, семи е тая, ще си остана така, всичко е наред. Аз съм попадал. Попадал съм много пъти. Да. Просто да не ти пука. И тогава, като не ти пука, е по-лесно да отидеш към позитивната част и да започнеш пак да си представяш хоите работи и да реално да започнеш да правиш нещата, да действаш. Иначе, ако влезеш в капана самообвинението, самообичуването, много по-трудно, много голямо триене има тогава съпротивление. Така е. Споделете и вие, които ни гледате, през какво сте преминали, как сте излезли, имате ли ваш трик, с който да излезете от такава спирала. Мен долу ми се ще, понеже ти каза за чувствата, да поговорим за личните отношения, защото това е много важна тема. Как да привлечем човек към себе си. Отново, тук взимаме силата на мисълта, на привличането на NLP. Можем ли да използваме NLP, за да намериме партньора до себе си? Говориме както за мъжете, да си намериме жената мечта, така и за жените да си намерят мъжа, който иска. Еми, аз имам цяла статия, нали, от 7 части. Това ли е правилният човек, в който говоря за нея? В който говоря за това нещо. С NLP, да, смисъл, то NLP е, какво е NLP? То е инструмент просто, с който си постигаш цели и преодоляваш страхове, така че да, определено може да помогне в тази посока. Нали? То NLP си е начин на мислене, методика, с който да промениш разни неща. Значи, примерно, представяме си следното нещо. Аз съм, за пример, го даваме, човек, който много искам да си намеря приятелка, обаче се не става всеки път, като аз си мечтая за една форма, външен вид и характер, а то всъщност съвсем друго.
тази връзка не става, онази връзка не става. Примерно там. И това нещо продължава с години. И аз идвам при тебе и казвам: Иво, човек, кажи ми какво да направя. Не мога да намеря човек, който да ми пасва. Еми, първото нещо, което да направя, е да разберем какво искаш. Какво реално наистина искаш. Да стане ясно. Окей, искам такава жена, която е такава и такава, такава и такава. И после да разберем какво си правил до момента, че да получаваш неправилните жени. Защото със сигурност правиш нещо, което... Сега, примерно. Дай ми пример с някое качество жена, което не искаш, но получаваш супер често в жените. Ами... Някое качество или начин на поведение. Чакай, че той, нали, аз примера малко така го дарох, за да... да, но трябва за мен е... И те са много комплексни нещата, които... Е, разбира се. То си е специално за тебе. То не е... Да, да, да. Ми, да, ако трябва, нали, специално за мен да говорим, трябва малко да го помисля точно какво... Примерно, ми, да, ми наистина, да. Нещо, което ти изниква така. Примерно е студена или... Да, примерно е студена, да, точно така. Да. Ето това, например, много често ми се е случвало на мен лично. Така че, ето. Нали, когато ми кажеш това нещо, тогава вече почваме да, примерно, да го разчувъркваме това нещо. Нали. Хубаво, това, тя винаги ли е била студена? Нали, от самото начало ли? Показвала ли е, че има някаква студенина? И ако ми кажеш да, примерно, ще ти кажа, ами тогава ето ти го филтъра. Нали? Ти просто нямаш филтър. Защото тя може да показва, че е студена, обаче твоята визия за идеалната, да прожектираш върху нея и да си кажеш, тя ще се промени, тя ще се подобри, тя ще е еди кваси, ще се един вид, ще се оформи в жената, в която искам, до себе си и така нататък. И примерно това нещо за тебе е много важно, нали? Да е по-топла, да не е толкова студена като отношение, но го виждаш в началото, обаче влизаш в връзката и въпреки това продължаваш в тая връзка. Защо? Нали, ти един вид, че ми избяга думата, не следваш собствените желания. Да, смисъл такъв, правиш компромис със себе си. Виждаш, добре, че тя има нещо, което не искаш, но въпреки това продължаваш. А нека го кажа така за хората, които, нали, са по-вселенчески настроени и така нататък. Ако ти толерираш това нещо, ти покажеш на вселената, че си окей с него и получаваш повече от това. И получаваш. Ако не го толерираш, кажеш край, това не е окей за мен, не съм се записал за това. Сори, мацка, ама, нали, това не е моето нещо. Да, и като отрежеш това нещо и един вид казваш на вселената, аз не толерирам такива неща. И почва да се пренареждат нещата, да се оправя фокуса, защото ти го заявяваш и пред себе си. И ти създаваш по-голяма сила, по-голяма увереност в себе си, ставаш по-привлекателен и ще идват още повече възможности. И ти просто от... Играта не е ли в това? Не е ли, не са ли така нещата, че аз ако искам да привлека в живота си определен тип жена, съответно аз трябва да променя себе си също като... Тоест, да тръгне от мен промяната. Еми точно. Точно ти казваш... Това няма не, да, не, да няма толерира. Да е промяна. Най-малката промяна е да спреш да толерираш нещата, които не искаш. Да. Това е част от промяната. То не е нужно, в смисъл да се промениш, не е нужно да направиш шебати тялото, примерно. Нали, това не е промяната, която ще ти донесе. Ами много, много момчета по този начин подхождат, особено аз самия на така тинейджърски години, на мен това ми беше фокуса. Как ще изглеждам, да ходя в фитнеса, да бъда така, може да помогне, нали, може да помогне, но не означава, че ще помогне и при всички жени, защото всеки си има вкус. Нали. Не всички харесват на помпани, не всеки обича. Някои жени обичат мъже с коремчета. Тоест, ако така като съвет може да дадем, нали, за мъжете, нали, фокуса да не е толкова върху външния вид, да погледнем и вътре, нали, какво е това, което... Ами по-скоро, няма да тренираме. По-скоро фокуса трябва да е към това, което ти искаш. Тоест да не ходиш на фитнес, за да се харесаш на жените. А заради себе. Ходиш на фитнес заради себе си, защото ти искаш, да ти е част от живота
и колко голяма част от живота, дали ходиш всеки ден или един път седмицата, или един път на два месеца, или си тренираш вкъщи. Аз имам едни ластици тук, с които си тренирам от време на време. Нали, като не ми се ходя на фитнес, и аз съм си окей с това. Мен не ми пречи. Да, искам готино тяло, но не го искам чак толкова много, че да съм някакъв маняк на тема, на тема фитнес. Аз се чувствам удобно в тялото си, харесвам се, обичам се. И то това е. Няма нужда да добре, се превръщаме да използваме, който друг желая. Да, можем ли да използваме NLP, за да съблазняваме, за да, как да кажа, да достигнем до сърцето на жена, която искаме? Ами може, то си е, то си е психология, взаимоотношения. Тоест ние да влияеме, да влияеме на нея чрез... Ами може, тук, гледай сега, то е... Са, нали, за да не излезе така, че NLP е нещо лошо, NLP е просто инструмент, както всяко едно нещо, както и всеки един инструмент за манипулация, въздействие и така нататък. Дори вината, в смисъл, някои хора често използват вината, за да влияят на някакви други хора, без да знаят NLP и така нататък. Те си част от психологията, тия неща. NLP може да те научи, нали, в по-голяма дълбочина как работи човешкият мозък, човешките чувства, човешкото тяло, нали, чисто поведенчески. Да разбираш по-добре другите хора. А сега вече кой как ще го използва, нали, някой може да го използват за лошо, някой за добро. Аз затова и приемам в курсовете ми за личностно развитие, тези, които са така с по-мощни техники вътре, нали, в, още в продажбената страница пише, нали, ако купиш този курс, искам да ми обещаеш, че няма да го ползваш за лошо. Ще те намеря, ще те тако, но и пиша някакви, така, някакви такива неща. Да им кажа, че наистина са сериозни нещата и наистина не искам кофти хора в, в тия курсове. Но аз пак не мога да го контролирам това нещо. Няма как да знам дали някой ще използва нещо. Нали, аз съм ги направил така курсовете, че дори някой да е с така с за нещо агресивно да иска да го ползва или, нали, методите и техниките. Аз така съм ги направил, че това да е близо до невъзможното. В смисъл, ако тръгнали да минава през курса, виждат, че тия неща просто не е това пътя. Не е това нещото. Няма да му донесе онова, което иска. Което си мисли, че иска. Къде могат да ги намерят хората, тези курсове? Еми на сайта ми. ivodimitrov.pro. Там са всичките курсове. Почти във всички курсове, които са за личностно развитие, имам, нали, кои неща по, по тия теми. Аз съм го пуснал събитието, ще го пусна сега и в, след като свърши този лайв, който има желание да влезе и да... Между другото, бъдете с добри намерения. Да. Между другото, имам една страница, която е ivodimitrov.pro, наклона черта free, F-R-E-E, free, безплатно. Да. Там съм сложил линкове към такива няколко тренинга, които са безплатни за маркетинг и за психология. Там, там може да отидат и да разгледат, нали, тези, които още не са в час с моите материали. Супер! Но за връзките, да, в смисъл, тя е много дълбока тема. Много, да. Хората ще си се питат някакви неща, сигурно ще изкочат и въпроси след като го заснеме това нещо, но просто прочетете статията «Това ли е правилният човек» и курса «Алфата в теб». Това са, нали, двата материала, които съм направил, които са по тази тема. Там е всичко. Всичко започва. Като казахме за алфа, алфа, бета, гама, мъже, жени, въобще могат ли всички да бъдат алфа, според тебе? Ами могат, що да не могат? Що могат. От гледна точка на това как аз разбирам алфата и както съм го обяснил в курса, нали, защото някои имат различни представи, нали, алфата трябва да е лидера, да е водещия, ама кой водиш? В смисъл, аз съм алфа, обаче нямам, нали, около мен няма хора, аз съм алфа за себе си. Идеята е да, да си алфа на себе си, т.е. да си кажеш нещо, да си поставиш някаква цел и да я изпълниш. Т.е. ти да владееш, да, да си лидер на себе си. Това е по-скоро алфата в теб. Нали, не е нужно да си лидер на... Аз принципно съм такъв по...
Как беше думата? Хърмит, не знам точно как на български беше думата. Учелник. Аз обичам да съм си сам, да няма много хора около мене. Удобно ми е да си прекарвам време насаме. Нямам нужда да съм сред хора, затова и не правя семинари на живо и някакви такива неща. Не ме влече чак толкова. Канили са ме на събития, да, говорил съм пред хора. Аз съм си учелник. Аз обичам вкъщи да си работя, разходчи си нещо такова. Не съм някакъв мега екстроверт и така нататък. По-скоро съм интроверт. Почти не остана време на мен. В началото ми се щеше да коментираме това. Всъщност как взе решение да смениш града от София, да отидеш във Варна. Тоест не са много хората, които правят такъв избор, обикновено обратния. Това ли е, това да бъдеш по-сам, това, че не искаш толкова тълпи да има около тебе и хора? Еми, София просто тумъч ми идва. В смисъл, искам да сляза до центъра, слизам с колата 40 минути, търсиш къде да паркираш 10 минути и то живота ти минава в каране. Аз обичам да карам, а не да стоя в задръствания. Нали, това е едно от нещата, просто се пренасели и някакси енергията се измени. Мисъл, аз и обичам София, обичам града, особено когато е лято и се изпразни, нали, е такова. Обичам си града, обаче просто енергията се промени нещо. Не ми е както преди. Такова ми е едно, някакво като понякога, нали, не винаги, но понякога ми е напрегнато, като слизам надолу някъде и искам да разпускам. Просто не ми е окей. И викам, ще искам едно лято в Варна. Ще отида в Варна за едно лято. И аз дойдох за едно лято и его е. 3 години вече. Четвърта карма. Просто реши даже на моите хазяи там. Аз съм само за едно лято. Ще остана и после прибирам в София. Обаче не стана така. Смених даже 3 апартамента. От както съм тук. И сега особено летния сезон е... Супер си е. В смисъл, тук е може би перфектната комбинация между София и град на морето. В смисъл, то е... Почти като София, но не е толкова пренаселено и натъпкано и морето ми е, ето, взел съм си апартамент с гледка, гледам си морето постоянно, тук ми е наблизо, дето се казва, отивам когато искам, просто морето си ме влече, тегли си ме. Тук ми е супер. Абсолютно, да. Кажи ми, Иво, каква е твоята формула? Това е дежурният въпрос, който винаги задавам. Формулата за щастието. Твоята. Формулата за щастие. В смисъл... Как постигам щастие? Как го дефинираш? За тебе какво е щастието? Еми, дефинирам си го с свобода. Свобода, свобода и любов. Това е щастието за мен, да. Да имам свободата и да има любов. Това любовта от мене си извира. Аз си обичам и себе си, обичам хората, обичам си клиентите, обичам си работата, всичко си обичам. Обичам жената, която е до мене, когато е до мене, когато има такава. Обичам хората, които са около мене, приятели и така нататък. И това е просто любов навсякъде и свобода да им. Да правиш каквото наистина искаш. Така си да ви. Представи си след години вече на една преклонна възраст, така, ако седиш и гледаш един филм за твоя живот, какъв ще бъде филма? Драма, комедия? Какво ще бъде заглавието? От всичко има. От всичко има. От всичко ще има. Даже, точно като започнах, имах едно такова упражнение, което бях направил на видео, даже май в YouTube го има някъде. Беше нещо от сорта на да си представиш края. Ако искаш да си промениш живота или там какво беше, ще забравя точно, но да си представиш края. Тоест ти си смъртното легло и си представяш всичко, което искаш, което си искал да направиш, което си пропуснал и което си искал, за да разбереш истинските си желания. И аз това упражнение съм си го правил и ти като ми задаш това въпрос, това е нещо, за което се сещам. И ако гледам филма, то е, всичко си има, даже много от нещата, които съм искал, съм ги направил, точно с тази мотивация да остана наследство след себе си. Затова се понапънах, нали, направих там всичките курсове, които исках да направя по темите, които ме вълнуват, по които мога да дам своята гледна точка, които ме интересуват. Каквото не ме интересува, просто не говоря за него. И
един вид да стигнеш един момент, в който мога да си кажеш, ми, нали, да не съжаляваш, че нещо не си направил. Ако това ти е последния ден на земята, да кажеш. Да. Взимай ме, готов съм, смисъл. Ако нещо ви падне мотивацията, хора, представете си, че наистина това е, да кажем, последния ден. Да. Упражнението е, представяш си, че се обръщаш и гледаш едно легло и ти си там. Виждаш себе си на смъртното си легло. И си правиш, може да си направиш разговор със себе си. Да. А как ще се казва филма, не знам. Може би като една книга, която пиша вече няколко години. Само трябва да я редактирам и да я пусна. Тя е готова, ама просто не ми се занимава с тия книги, честно ти кажа. Тегави се. Предпочитам да правя курсове и вебинари и така нататък. Ама хората искат книги, сега какво направя? Ще довърша някога. Нея съм заглавил Любов и предприемачество. Много се радвам, Любов и предприемачество, да я споделиш с зрителите на Limitless. Когато е готово. Дано скоро да излезе, за да имаме среща пак с теб, защото има много неща, които още може да си говориме. Отново много ти благодаря, че беше гост. Аз лично това за наследството се замислих сега, точно като стигнахме този 50-ти епизод. Реално, че е точно това, което ти каза, че остава някаква следа. Ние в момента с теб, с това предаване, оставаме някаква следа. И с всичко това, което си записал като обучение, ти всъщност ти си оставил една много голяма следа. Всеки човек, според мен, е добре да намери нещо, което остава. И ние живеем в век, в който има много материални следи, които да останат. И такива, които остават просто като един запис. Пожелавам ти много успех във всичко, което правиш. И както ти казах, надявам се скоро да има повод пак да направим нещо съвместно. Много ти благодаря. Кажеш, приятно ми е да си говоря с тебе. Благодаря ти за поканата. Супер беше. Готини въпроси задаваш. Така че просто когато кажеш, аз съм окей, пак да направим едно подкастче. Може да съберем въпроси от хора и да отговаряме на тях предварително. Благодаря ти, благодаря и на всички, които се включиха. Не забравяйте, ако ви е харесало това видео, да дадете един лайк. Може да гледате всички видеа на Limitless в YouTube. Ще остава отдолу линк, ще остава линки към страницата на Иво, към неговия сайт. Очаквам ви следващия четвъртък. Подготвил съм ви много интересен гост. Не пропускайте следващия епизод на Limitless. А до тогава, обичайте се, бъдете проактивни и ви очаквам в следващия подкаст. Очаквайте. Чао. Чао.